Сега сме на центъра. Ще ви кажа тук някои местни красавици. Ало? Ето го кметството. Е там горе. Жико, снимаме с мотора ли? I think with the blue sign. We can park all day long With the there. blue sign. Yeah. Okay. Празе резервуара. Сега, тук правят пазара. Малко трамвайчета. Ето го, друга перспектива, кметството. Кой било това кметство ли? Да, това е кметството все още. Ето ме и мен пред кметството. Малко нагоре кулата. And then I can send this to my daughter. Yeah, in YouTube she can't see us. But this road very